Здравейте! Драго ми е за пореден път да присъствам на това уникално събиране с приятели и съмишленици, където с доктор Демирова да споделим наистина какви са вече новите постижения на медицината и по-специално, че класическата медицина може да свърши своите задачи до едно ниво, без да обиждаме доктор Демирова и нашите колеги и младите, които тепърва усвояват основите на медицината. На всички им казвам, че това е само базата и оттам насетне ги чакат големи хоризонти. Тоест, класическата медицина, както не с доктор Демирова работи, аз 53 години, тя е млада от мен, ни убеди, че тази медицина е силна, доста силна в спешността. Когато има спешни случаи, които да бъдат решавани с операции, с животоспасяващи манипулации, но света отиде в друга посока. Западният свят въведе клиничните пътеки. Клиничните пътеки какво направиха? Профилираха лекарите в тесни специалности, така че човека да бъде гледан на парче. Тоест, пътеката за стомах и черва, пътеката за черен дроб, за бял дроб и така нататък, и така нататък. За съжаление, в много държави това се отчете като грешка и тези пътеки се премахнаха, но в България остана. Тоест, не може да първа в тази пораснала вселена от природни лечения и възможности, от холистична медицина, от интегративна медицина, тези клинични пътеки да продължат да съществуват. Най-пресният случай ще ви го разкажа от преди 3 седмици. Човек от Добрич, 65 годишен. 3 седмици с високи температурни състояния, вече накосъм съвсем да загуби жизнеността си. Накрая аз като педиатър и техен близък ги повиках във Варна. Погледах нещата и разбрах, че трябва да бъде прецизирана стомашно-черната система, лимфната система, черен дроб, дала, кръвна картина. Защото той всъщност е заболял от заболяване нетипично за 65 годишен човек, типично за ранната детска възраст, така наречената инфекциозна мононуклеоза, причинена от вируса на Епщайн-Бар. Епщайн-Бар вируса, заедно с цитомегалния вирус и херпес зостер и симплекс вируса, са така наречените ДНК вируси, за разлика от РНК, грипи останали от групата. Какво правят тези вируси? Човека, най-вероятно в ранна детска възраст, за която е типично заболяването, така наречената болест на целувката, която се предава с слюнка, е заболял, но нито е диагностициран, нито правилно лекуван. Останал е носител. Това вирус ще се прави в организма едни такива мънички, как да кажа, резервуарчета, и когато имунитета спадне, вируса се развива. Така на базата на остра вирусна инфекция от грипоподобен вирус се развива ДНК вирус Епщайн-Бар, който атакува лимфната тъкан на човека и той на практика, ако не беше дошъл Варна при динозавъра педиатър, защото аз вече си мисля, че съм динозавър, защото никой не мисли като мен. Младите колеги трябва да ги учат, за съжаление, но виждам от внука ми, който е пети курс, че нещата там са много критични в получението. И така ние го спасихме този човек. Инфекциозната мононуклеоза може да бъде лекувана и може вируса да бъде абсолютно ерадикиран от организма, изгонен със съответните наши средства и нашата детоксикираща серия. Даже той отиде да пътува в Германия при внука си. Смятайте колко беше критично състоянието и колко сега този човек е на друго ниво и ще продължава да бъде, защото ние го вземаме под нашата опека на APL и той ще бъде
Да, ще бъде благодарен със сигурност и това е за мен едно упование, че ние сме се докоснали, както каза Дианчето, до APL, една нова медицина, една медицина вибрационна, една медицина, която няма адекватност в момента в света, защото всичките добавки пишат, не заместват храненето. А тук говорим за храна, при това клетъчна храна, която може да вдигне вибрациите на човека на друго ниво и съответно той, освен да се профилактира и да реши проблеми, за които даже не предполага, че има в организма, както и с доктор Дамирева сме насочвали нашите хора, пациенти към даден проблем да направим лечение и съответно профилактика, а се решават и много други проблеми в организма на човека. В ранната детска възраст има толкова много проблеми, които ако почна да говоря, извинявайте, няма да ми стигнат не 24 часа, не 48 часа, а няколко денонощия и седмици, защото моята кауза са децата. Какво става всъщност? Децата са огледало на семейната среда. Децата, които се родят, са огледало на това как бъдещата майка е водила режимна подготовка за бременност, как е провела бременността, дали правилно се е хранила, дали е провеждала правилен режим, защото всичко от устата на майката, чрез нейната плацента се предава на детето. Затова, за съжаление, виждаме деца, които се раждат с дефицити, виждаме деца, които се раждат с генетични проблеми и тук ние можем много да помогнем да възстановим много дефицити в бременната жена, защото нашата храна няма противопоказания от възрастни. Никакви противопоказания. Имайте предвид, че разбира се малките деца, кърмачетата и тези до 3 години, които не могат да смучат и има опасност от задаване, ние можем и при тях да приложим нашите дръжета чрез разтваряне. Чрез разтваряне в чиста вода, чрез капане в устичката, в вътрешната страна на пуската и сме решили много проблеми с нашите дръжета за храносмилателния тракт, за така наречената физиологична жълтеница, която често пъти не е само физиологична, а се откриват и други продължителни състояния с високи билирубинови стойности и ако ние не отстраним с дръжето хепар, дръжето айс, този билирубин и той продължи да циркулира във високи стойности, се стига до нарушаване на ядрата в гръбначния мозък. С хепар, с айс, с витамините гроу ние изчистваме детето, дори когато то е наследствено обременено с състояния за разпад висок на еритроцити. И всъщност няма дръже, което да не може да бъде използвано в детската възраст. Наблюдаваме, за съжаление, поради високата диагностична вече способност на колегите, много голям процент на деца с аутизъм, аутистичен спектър на развитие, деца с хиперактивност и дефицит на внимание. И защо е така? Доктор Дамирева, какво им липсва? Хормоните на щастието в главния мозък на децата. Допамин, серотонин, ендорфини, окситоцин. Да. Детето е отражение, както казах, на семейната среда. Наблюдавам майки, които дават на децата си от 6-месечна възраст да гледат филмчета на екрана. На въпроса ми защо, майката каза ми защото и аз имам нужда от време. Тоест всички наредени, бебето с екрана, майката с телефона, бащата до нея с телефона, те не комуникират помежду си, детето не изпитва любов, то трябва да гледа екрана. Аз само казвам, давате ли сметка какво правите с мозъка на детето? Тя ми гледа очудено и вика, тази баба, какви ги приказва. Най-вероятно, защото това става в магазините, по улицата, аз навсякъде правя забележка. На практика,
Интензивната синя светлина от екраните, дори от телевизора, затовава стаята на бебето, където се отглежда, са забранени всякакви екрани. Да не говорим, че Световната здравна организация категорично забрани ползването на екрани до 3 годишна възраст, но вие наблюдавате какво се случва в действителността. А какво става с подрастващите и какво става с децата в училищна, тинейджърска възраст? Там наблюдаваш неща, всички ги наблюдавате, които са потресающи. Защото тази интензивна синя светлина първо въздейства, и това е най-малкият проблем върху очния анализатор. Тя прави такива промени в мозъка на детето, такива деградации, и вече се коментира за една екранна зависимост, която е много по-тежка от тази зависимост, наркотичната. Защото децата, давайки им се възможност да стоят на екраните 1 час, 2 часа, има такива, които стоят нон-стоп до 4 часа, там вече настъпват големи промени в вълните в мозъка. И така наречените бавни алфа вълни, които имат отношение към възприятието чрез зрителния анализатор, към концентрацията, вече се довличат в друга посока. Тоест децата основно се занимават с светлина и с цветове. Те не се занимават с думи, не се занимават с комуникация помежду си. Те живеят в една тяхна абсолютно измислена реалност, извън всъщност истинския живот. Те се влюбват в обекти, а не в субекти. Решават се проблемите чрез чат-ботовете, добре, но какво дават чат-ботовете? Една информация само, която не е доказана, че е истина. Дете, което стои повече от 4 часа, наистина може да получи тежки деградации в мозъчното вещество, в намаляване на тези хормони, които споменах. И това дете развива ранна мозъчна деменция. Тоест, вече не говорим за деменция във възраст, когато има атеросклерози, алцхаймери или паркинсони. Разбирате ли за какво говоря? Децата изпадат извън реалния живот, те нямат човешки качества, загубват си човешките качества да общуват, да комуникират, да има емпатия към другото дете, са абсолютно безразлични. В автобуса влиза дете, не се интересува кой около него, застава на мястото свободното и изважда телефона или въобще не го е пуснало. Тоест ние си губим постепенно нашите емпатични човешки качества. Това е много важно. Затова обаче ние пък какво имаме? Ние имаме витамини Grow, имаме GTS, имаме релакс. Малко да потиснем тази свръхвъзбудимост. Имаме Brain, който възстановява, ако ние успеем също да урегулираме и да спрем стоенето с часове на тези екрани, урегулира възстановяване на процесите в мозъчните клетки, в мозъчните тъкани и предаване на импулсите в аксоните. Аутистичният спектър също се дължи на това прекалено ползване на екрани и децата от нормалното си поведение, уважително, емпатично към околните, към семейството, започват да се самоизолират и като дойде в кабинета такова дете и ако телефона не му се даде, то просто се спада в една яростна ситуация, ляга на земята, вика, крещи и прочее. Така че, да, и проявява агресия към околните, бие лекарите, бие сестрите, бие родителите си и там близките около него. Така че тук пак нашите Brain, релакс и витамини могат да помогнат, но в никой случай не бива да забравяме айса, защото какво коментира медицината последните 20 години? Че червата са втория мозък на човека. Тоест, ако червата, микробиома не е на ниво и там нормалните бацили не са направили колонии, след дълго ползване на, пак казвам, интензивна синя светлина, антибиотици, такива медикаменти, изписани от моите колеги химии от аптеките, там настъпва една дисбактериоза и всичко, което организма произвежда като хормони,
като хранителни вещества, които трябва да бъдат смукани в червата и да се върнат обратно в организма да го хранят, не става. Вследствие на което се стига пак до тези нервни състояния, безпокойство, децата не могат да се концентрират, това е една хиперактивност, те не знаят къде се намират, могат в кабинета да се качат на главата ти, за съжаление майката стои и нищо не прави. Последен пример. В четвъртък идва дете на 9 години, каза момент, че ще дойде дете с тежки проблеми от Силистра, влиза семейството и извинете, детето е момченце. Детето момченце с боядисана червена коса, след това руса коса. Значи три цвята тук, червено, светло-червено и розово. Това ме гледа така. Кога си ти, нали, какво искаш въобще от мене? Аз му обяснявам, ще те прегледам, имам си много проблеми. Преглеждам го най-внимателно тук до долу. Аз така преглеждам, стигам до носа и му казвам: а сега трябва да ти погледна носа. Те какво искаш, да го отрежа ли, да го дам, да го правиш ми парчета? Така ли да го прегледаш? Аз казвам: не, аз преглеждам със светлинка. Хайде сега, така. Това дете за мене има проблем в семейството такъв, че на него всичко му е позволявано. Той е нон-стоп на екраните, той е загубил реалната представа пред него кой стои. Лекар ли е, родител ли е, брат ли, сестра ли? Той е агресивно изначално. И това е постоянно в моята практика да се занимавам с най-тежките деца от единия край на България до другия и да виждам тези тежки проблеми, но ние имаме пак казваме лекел. И сега последният проблем, който ще кажем, много ще ни помогне е лекел. Това са алергиите. Дианчето правилно каза, че всичко е замърсено. Но самата методика на производство, на включване на активните съставки от растения, билки, семена и прочее от целия свят в нашите дръжета, ги правят чиста храна, която може действително да спаси от алергии, от най-малкото дете до най-големия алергично зависим човек, защото от месец април започна в природата голямото растене и размножаване на полените, тревите, цветята, бурени, плевели и прочее, заради топлата природа и влажността. И започнаха наред с вирусните инфекции, почти всяко дете да идва с течащ нос, носна кашлица, задна от течаща хрема, сълзящи очи, астми, пристъпи и така нататък. Но ние пак можем, изключително доктор Демирева знаеш ти много добре, да помогнем на фона на детокса, който ще направим, на фона на възстановяване на чревната флора, да приложим нашите АЛТ и МЕЛС, особено АЛТ. Макар че аз съм сигурна, че във всяко едно от нашите дръжета има някоя съставка, която ако вземеш, защото имаш само примерно 100, както при мен се случи в един мол, влязох и почнах да сълзя и да изпускам хреми и сълзи, защото бях алергична вероятно на нещо от мола, имах стоп и след 10 минути приятелите с мен видяха, че всичко това престана. Тоест, има дадена съставка, която намира болното място и действа на проблема. Но Алта, Мелса, Айса са уникалните наши продукти, които в момента биха решили много проблеми. Те се съчетават с всяка останала терапия, подписана от моите колеги. Няма да спираме в никой случай терапията, ако алерголога е изписал нещо. Но бавно и постепенно тези медикаменти, които имат изключително много вредни влияния, защото вие знаете, когато отворите една опаковка от медикамента антиалергичен и какъвто идея, вие виждате толкова са полезните действия и всичко останало. 3 страници са вредни въздействия, тежки, по-малко тежки, така. Тоест, при нас няма такива вредни въздействия, напротив, само полезни, такива, които решават категорично проблема, както при моя син, който
е с астма от 9 годишен, естествено ние сме ползвали класическите методи, и алергичен към котки. Към котки, където отидеше и получаваше пристъп астматичен. Благодарение на APL и профилактиката, която проведохме, той винаги със себе си има, разбира се, нашите дръжета, но преди една година отишъл в къща на приятели с 7 котки, така застанал на прага и се чутил дали да влезе, дали да не влезе. Накрая решил да влезе, имал в джоба си аут, сложил се под езика аут, връща се, 1 часа през нощта ми се звъни: "Мамо, ура!" Остава 7 котки, никаква реакция. Аз мисля да престана с моите примери и да връча микрофона на уважаемата от мен доктор Демирана, моя скъпа приятелка от дете. Благодаря. Наистина, доктор Ангелова може да бъде неизчерпаема със своите примери и със своя много богат опит. Моя е по-скромен, нали? Само 32 години в медицината, но достатъчно, за да ви кажа убедено, че наистина превенцията е в основата на доброто здраве. Не бива да чакаме да се разболеем и да търсим най-доброто, най-добрите лекари, най-доброто лекарство, било в България или в чужбина, а да вземем предварително мерки, нали? И именно за това компания APL ни дава най-доброто в момента, което съществува на световния пазар. Аз от много години, значи може би около 30 години, все търся най-доброто. Нали, пробвала съм какви ли не добавки, но, както каза доктор Ангелова, на тях пише: не заместват рационалното хранене, разнообразното хранене. Докато тук имаме изключително чиста кристална храна. В началото, когато ми казаха за тая храна, и казвам, това не може да бъде. Нали, едно бомбонче, сладко, тук ще има витамини, тук ще има, нали, разни полезни вещества. Какво е това? Захар. Как в една захар ще има такива витамини? Докато ни дойде момента да присъствам на една такава презентация и да разбера, че всъщност това нещо е нова технология. Нова технология, която дава възможност наистина храната, клетката да бъде нахранена, т.е. да се запълнят тези дефицити, които съществуват в настоящето, да бъде изчистена от всичко натрупано, което става вече отрова, токсини за самата клетка и за самия орган и за целият организъм. И не само това, да се балансира всичко в нашия организъм. Тоест имаме 3 основни действия на нашата храна: чистене, хранене и хармонизация, балансиране. Много отдавна, още като студентка, разбрах, че всъщност човек може да бъде здрав, когато е в баланс. И въобще всичко в природата. Има ли дефицит? Има проблемно състояние. Има ли излишък от нещо? Пак има проблемно състояние. Тоест, когато ние сме в баланс, ама наистина и хранителен, и емоционален, и финансов баланс, всичко е наред. И ние сме здрави и щастливи. Защо да не можем да бъдем сега здрави и щастливи? И то с помощта на най-доброто, което ни се предлага в момента, нали, храната на APL. Първите мои случаи бяха така: пробвах с Топи Слайд. Защото в моята практика като физиотерапевт всички идват, нали, с проблеми, кости, стави, боли ги цялото тяло, нали, мускули, нерви, и всеки се оплаква от болката. И имайки предвид, че Топи Слайд да не помагат именно за това, започнах. По няколко дена, давам ми по няколко дръжета, хората се чувстват по-добре. И реших да взема повече продукти, да опитам, разучих, нали, технологията, как действа, и така по-смело започнах да прилагам. И когато наистина нали, запознах се с състава, с всеки един състав, какво е подбрано от него, защо е така ситуирано, нали, в това малко вълшебно дръженце, разбрах, че това наистина е велико нещо. Наистина тази технология, сега, нали, всички сме по новите технологии, всички ползваме най-новите ексклюзивни технологии в света. Тази технология, тя трябва да бъде използвана именно в наша полза, да се възползваме от най-доброто, което съществува в момента. Значи да влезе 98%, да влезе в нашата кръвоносна система, да я изчисти, да я нахрани, да възстанови всичко, от което има нужда. И точно за това с тази
комбинация от 5 продукта, нали, Mels, Alt, Ice, Heparin и Heart, ние можем да си осигурим това прочистване. Дори да го правим 2 пъти годишно по 1 месец, нали, да ползваме тези 5 продукта. Извинявайте, но това са минимални средства, с които ние можем да си поддържаме здравето, а най-важна е поддръжката. Така че с тези 5 продукта ние осъществяваме точно пътя, нормалния път на токсините или основния маршрут на детоксикация. Значи всички знаете как се чисти вкъщи, нали? Всяка седмица, пролетно-есенно почистване, правим го, нали така? Тялото си кога почистваме? Да, то може да се самоочисти, ако му дадем правилните неща, но ние го тъпчем с какво? Вредни неща. Много обичат кола, кафе, фастфуд и така нататък. И какво се получава? Ние непрекъснато задръстваме това тяло. И ето тази комбинация от тези 5 продукта, аз много я уважавам и казвам, ако нищо друго не правим, поне да си чистим тялото 2 пъти в годината, по 1 месец. Толкова ни е достатъчно. Ако някой има проблем, както примерно доктор Ангелова засегна, нали, темата с алергиите, която е изключително актуална в момента, и не само в момента, много деца са алергични, много възрастни хора, дори от това, че си задръстват черния дроб с лекарства и вредни храни, също проявяват алергии в късна възраст. Ето тази програма може да изчисти по основния път, нали, знаем действието на Мелса, действието на Алта, т.е. изчистваме клетките, изчистваме лимфната система, подпомагаме кръвообращението, изчистваме черния дроб и накрая чрез айса извеждаме всички токсини от нашето тяло. Ето тази програма просто мен много ме вдъхнови и когато започнах примерно с Topis Light, режетите, които са за костно-ставният апарат, виждам, че нещо не се получава както трябва. Когато се включи програмата за детоксикация, тогава ефектът настъпва много по-бързо, ама много по-бързо. И така, започвайки да разучавам продуктите, нали, смело почнах да ги предлагам на абсолютно всички. Сега, повечето не вярват. Нали, как може в едно друженце да има толкова много ползи? Не вярват, докато не опитат. И после, икономически погледнато, това наистина е много оригинално. Ти внасяш тази храна, която усвояваш почти на 100%, 98%, за разлика от другата храна, която пълни стомаха до нея клетките и не ги възстановява, не ги оздравява. Защото този процес на самовъзстановяване, самооздравяване, той е заложен в нас, но с истински качествени продукти. Вода, храна и полезни вещества, които приемаме, витамини, минерали, всичко това чрез нашата храна. И слънчевата енергия, да не забравя. Сега навлизаме в този период, когато енергийната медицина, тя ще бъде водещата в нашата практика, в нашия живот. И именно тази енергия, която дава отрицателният ион, тя възстановява. Защо хората ходят примерно на почивка в планината и в морето? Някой може ли да каже? Заради отрицателните иони. Къде има такива естествени отрицателни иони, които възстановяват нашата нервна система, успокояват ни, които ни помагат ни да се възстановим нормалното количество енергия. Отрицателните иони са край течаща вода, реки, високо в планината или край брега на морето, където, разбивайки се вълните, там се образуват тези отрицателни иони. Ами, не само това. Ние имаме в момента липса на енергия, както каза и Диана. Липсата на енергия е от това, че ние прекалено много изразходваме тази енергия, извинявайте, ама за глупости. И за това да се отървем от тези вредни вещества, които влизат в нашето тяло. Вместо да творим, вместо да създаваме чудеса, блага, ние изразходваме енергията си така на хаос, за да можем да се очистваме от отровите, които ядем, от отровите, които се слагаме на лицето, ползваме козметика, ползваме шампуани, сапуни и така нататък. Всичко това влиза през нашата кожа. И фактически какво се получава? Отделяме енергия за това, което сме си причинили сами. Както каза Диди, правим невъзможното неизбежно, да се унищожаваме. И ето сега с толкова малко вълшебно дръженце, с малко средства, не са много средства, можем да си поддържаме това здраве.
Това, което спомена доктор Ангелова за децата, нали, за аутизма, за алергиите, ами това всичко е в резултат на микробиота, чревния микробиот, нали, който ние унищожаваме. Унищожаваме си нормалните стомах, черва, нали, лиговицата, тези органи, чрез въвеждането на вредните храни, чрез дефицита на определени вещества, които са в храните. И какво се получава? Ами то всичко, което влезе през устата, нали, има отношение към поддържането на всяка една клетка, на всеки един орган в нашето тяло. И когато има дефицити, естествено е да се разболеем. Така че, приемайки държето под езика или при бебенцата и малките деца, нали, разтворено във вода, ние всъщност осигуряваме това, от което има нужда всеки един жив човек. Малък или голям, няма нужда. Затова имаме резултати и при децата в много малка възраст, имаме резултати и при много възрастни хора. Това няма значение. Когато ти подадеш правилната, качествена храна, тогава човек се възстановява независимо на каква възраст е. Така че може да говорим много за превенцията, но трябва да я осъзнаем и да започнем да я правим. И да помолим, не да помолим, да помогнем на хората, които имат действително нужда, да осъзнаят какво правят за себе си. Защото те не осъзнават. И както някой каза, някои искат да са болни, аз това съм се убедила много отдавна. Защото съм работила и във вътрешно отделение, и в спешна помощ, и като специалист вече 12-13 години, нали, физиотерапия. Някои искат да са болни. Разбирате ли го? Знаете ли защо? Защо искат да са болни? За да получат внимание от близките си. За да получат това, което им липсва. Както доктор Ангелова каза за дечицата, те искат също да получат любов. Всеки един иска да получи любов. Всеки един. Внимание, уважение, любов. Затова не се скъпете. Раздавайте любов, раздавайте знания, показвайте това, което вие правите. Как вие се грижите за себе си. Защото детето не следва, нали, какво му казва някой, а гледа как върви бабата или дядото, нали, дали куцат или са жизнени, какво ядат, какво пият. Те следват този пример. Така че и ви бъдете пример. Бъдете здрави, нали, грижете се за себе си и хората да ви последват. Защото наистина сред нас има хора, които нали, доказват колко са добре, как са се променили, как са се развили и околните какво правят. Ти питат, ти какво направи със себе си? Така ли? Да. Ама как изчисти лицето си? Ама как се промени формата? Ама какво се случи с теб? Всичко това хората го забелязват. Тоест ние ставаме вече забележими, публични личности и с радост трябва да даваме тази информация на все повече хора. Мен винаги ме води до правилото, да ви кажа, което, нали, още първи курс така в медицината ми беше вменено, преди всичко не вреди. И аз много се радвам, че мога нали, да приложа това в ежедневието си, в моята работа, да не вредя на хората. И сега, когато при мен идват пациенти, нали, казват, ама може ли без химия? И аз казвам, да, при мен само без химия, само с натурална храна. Може да се възстановим. И всичко, което използвам, моите познания в рамките на толкова години, аз прилагам, нали, чистосърдечно, с искреност, нали, че това е чиста храна, защото и нутрициология завърших допълнително, даваме им списъци, пишат си, нали, рецепти, какво да приемат, как да приемат, коя храна как и непременно и дръжетата, защото това е храна за превенция, за поддръжка и възстановяване, регенерация на организма. Мога още много да говоря, но мисля, че доктор Ангелова има също какво да ви каже допълнително. Това, което ще кажа допълнително, че ние сме в дълг на детското население на планетата и всеки трябва да се замисли какво всъщност е необходимо за дадено детенце да бъде откъснато от екраните, да бъде откъснато от вредните храни, да бъде откъснато от наркотиците, да бъде откъснато от енергийните отровни напитки, които продължават да се ширят по училищата.
това дете, когато се държи хиперактивно и неадекватно, дали, както каза доктор Демирева, не проси любов и внимание от семейството, където то е абсолютно неглижирано и много майки, много родители мислят, че като дават на детето пари решават проблема, а това се оказва, че абсолютно не е така. И бих просто, как да кажа, алармирала, ако имате около вас деца, които забелязвате, че са изключително зависими, ако ние тази зависимост се спрем или намалим, имаме възможност при комплексна работа с специалисти, педиатър, невролог, психолог и пиене на нашите, и приемане, извинете, на нашите изключителни храни, т.е. хранене с нашите изключителни клетъчни храни, ние да върнем постепенно и постепенно детето към нормалния начин на живот, на мислене, на човечност, на емпатия, да няма ранна деменция, да няма деградация и дезориентация в нашето бъдеще на планетата. Благодаря. И в този аспект искам да ви кажа, че комбинацията от някои дръжета, които прилагаме, нали, и човек в началото се чуди с какво да започне, най-добре според мен с релакс и стоп. Защото основните проблеми, нали, в човешкият организъм, това са въздействието върху нервната система. Този стрес, който ни заобикаля, който е навсякъде в нас, ние трябва да го изчистим, и то на клетъчно ниво. Именно релакса изчиства на клетъчно ниво. Няма да ви се приспи от него. Може да се вземе и сутринта релакса, и по всяко време, но той ще ви даде едно спокойствие, една увереност. Нали? Стопа помага на кръвоносната система. Много често кръвоносната система е до такава степен затлачена от възпалителни процеси, затова имаме и болки. Нали? Той не е само да намали болката, той е да изчисти кръвоносната система. И когато имаме, нали, успокоена, без стрес нервна система и нали, добър кръвоток, т.е. по него достигат хранителните вещества до нашите клетки, достига кислорода до нашите клетки, или чисти пътища, нали, за всичко, което е необходимо на нашите клетки, тогава релакс и стопа създават, нали, един уникален комфорт на нашия организъм и ние се чувстваме много по-спокойни, без болка, уверени и можем да провеждаме ежедневието ни да бъде по съвсем друг начин от сутринта. Така че релакса не е за вечерта, да ви кажа, а може от сутринта да се приема и много по-спокойно и уверено, нали, да бъдем през деня. Комбинациите са различни. Всеки може да си ги комбинира както иска. Нали. Има такива, които са дадени от компанията в продължение на този 15 годишен опит, все пак това никак не е малък опит, но всеки може да се комбинира както желая. Групата за ежедневен прием, нали, там вече това наистина въпрос на избор. Това е за поддръжка. Както вие преценявате, нали, днес какво искате да консумирате. Така, според личното си състояние, вие си определите какво да приемете през деня. Ако имате някакъв проблем, вече може да увеличите, примерно, няколко дръжета да вземете, но и едно на ден е достатъчно от даден вид. По-специфичните дръжета, високо интензивни им казвам, защото те са от елитната група, нали, за Брейна, за Happy, за Air, особено, също Beauty, нали. Те са дръжета, които можем да ползваме, когато вече сме опитали много други, изчистили сме организма, поддържали сме и тогава решаваме да приемем нещо, което наистина да ни помогне и да бъде едно на ден. И честно казано, аз казвам така, когато всичко ти е наред, може да си приемаш едно Happy, едно Beauty и да бъдеш щастлив и красив всеки ден. И то ти осигурява всичко. Примерно Beauty, защо много го харесвам? Защото какво прави? Beauty и освен за красотата ни, т.е. коса, кожа, ногти, то се грижи и за еластичността на кръвоносните съдове. Изгражда този много важен
вътрешен слой на кръвоносните съдове, за да бъдат те еластични. А колкото по-дълго време са еластични съдовете ни, толкова по-дълго време ние сме здрави, живи и здрави. Иначе какво се получава? Втвърдяват се кръвоносните съдове и се почва атеросклероза, Алцхаймер и така нататък, няма да ги изглеждам тия заболявания. Кръвно, дига се кръвното и така нататък. Така че бюти е един много хубав продукт. Друго, което да ни спаси от тези момента, които особено ни налагат депресивни състояния. Нали, няма да ги изброявам от лошите неща, но хепи. Хепи какво прави? Състоя си състав, който чисти кръвоносните съдове, регулира психиката на човека, заради съдържанието на конопеното масло, от нали, основната съставка в хепи, ами това дръже наистина ни дава един по-друг поглед към света около нас. Тоест, ние можем да бъдем щастливи дори и в това тревожно, депресивно време и да изключим този момент, а да мислим позитивно, да мислим реално и да вземаме реални решения за нас, които нали, да ни помогнат в ежедневието и в смисъла на живота за напред. Брейна, това дръже помогна на много хора, които имат проблеми с краткосрочната и дългосрочната памет. Значи аз видях лично как помага това на хора, които са прекарали примерно мозъчни инциденти или инсулти, как по-бързо те се възстановяват. А при деца, ами знаете ли какво правят при децата тези дръжета? Те им помагат да запомнят в училище, защото децата така се разсейват нали, с тези електронни устройства или просто за 15 минути, ако им задържиш вниманието на децата, това е голям успех. А с брейна запомнят в училище, повишават успеха си и не са вече толкова агресивни. Да, имам пример с две дечица, които, нали, малкото е на 7 години, каката е на 10-11 и те следват, нали, малкото прави това, което каката прави, защото тя се чувства добре, тя има високи оценки в училище и той иска и казват без брейни, без релакс не тръгваме на училище. Представете ли се, малки дечица? Значи ето това е възпитанието, това е примерът, който можем да дадем. Така че с тази елитна група от нашите дръжета можем да си осигурим нали, доброто здраве на децата и техният успех. Можем да осигурим и идеално психично здраве на колегите ми, които прегоряха, така наречените лични лекари направо ги изтормозиха колегите. Това не са колегите, които бяха, защото бърнаут синдрома е нещо жестоко. Аз лично съм го изживяла. Happy Brain са уникални в тази насока. И на всеки, който има такива оплаквания с задушаване, липса на дишане, стягане в гърдите, в сърцето, без въобще да има физиологични проблеми и заболявания, тук действително те са нашия избор, първи избор в това състояние. Напомня ми това за паникатаките, защото много често един вътрешен страх, нали, той се изявява в, примерно, задушаване, астматичен пристъп, без да има физиологична нали, причина. Така че това, с което започнах и с което продължаваме, нали, за да намалим стреса, т.е. използвайки релакс, използвайки хепи, използвайки брейн, ние възстановяваме нормалната работа на нервната система и изчистваме страха. А страха е в основата на всички заболявания. Страх, неосъзнат страх, прикрит страх, но това е страха и други чувства, нали? Също са в основата на нашите заболявания, но основно сега това е страха. Страх без основание, това е паниката. И сега искам да поканя някои хора, които искат да споделят своите резултати, защото ние, ако почнем с доктор Ангелова, до утре може да говорим за резултати. Много от тях вече сме забравили, някои от вас се спомнят някои резултати. Ако искате, може да споделите. Има ли някой, който да каже своя резултат? Не, заповядай. Това е жената, която изключително много ме впечатли. 21 година в София. Аз я познавах няколко месеца по-рано и като видях какво става с нея, просто не може да повярвам. Значи това е един човек, който се разви в тези години невероятно, в много хубави насоки, нали, много позитивни насоки, измени визията си
измени отношението си към живота и най-вече грижата, превенцията за децата, за внуците. И тя ще го разкаже. Казвам се Нетка, от Бургас, шивачка. От 6 години, от 2020 съм започнала с APL, благодарение на Бети. И така, с едно много високо кръвно, може би кръвното много бързо го повлия, но най-важното и първото, което излекува, това е синузита. Аз започнах с Heart, Slide и Grow. Това са и все още са ми най-любимите дръжета. Постепенно започнах всички дръжета да вземам. След като изчистих синузита, тогава се оправи и кръвното. И след 2 години имах нарушение на малък прешен смаш към долу и ушибяване. След 2 години вземане почти на всички продукти, аз вече нямам такъв проблем. Това е най-голямото, което съм постигнала. Другото, което е, че аз все още продължавам да вземам всички дръжета. Нямам определено, но Харт е моя любим. Харт взимам всяка сутрин. Не съм го спряла. Вече 5 години, 6-та започвам, аз взимам всеки ден Харт. Взимам Гроу, Стоп, същото чувствам много. Другото, което е, разтварям бомбончета, аз не използвам кремове. С тези бомбончета аз се изчистих всичките петна. Нямам вече петна. И всеки ден да са по-млади, по-млади, да се познаваме от преди. После нямах никаква смелост и не можех да говоря. Сега това не ме притеснява, мога да говоря не знам колко. Като че ли някога, даже като някой ме предизвика, кажи нещо, аз вече въобще не знам какво ще говоря, то ми идва сама мисълта. Това също е благодарение на бомбончетата. Друго, така по-съществено за себе си, много често бомбончета ги използвам при рани. Да сварям не едно, а 2 бомбончета, ако примерно падна, ударях с кол в колената, намазвам ги продължително цели път по панталона, но това мина за около 2-3 дни. Ухапване от комари, особено от пчела, също са намазват от разтопеното бомбонче, независимо какво. Така че за мен това е моята аптека. Не ходя на аптека и се чувствам здрава, щастлива. Занимавам се и с други неща, благодарение на APL. Да, правя рейки. Да, така че сега започнах с радиестезия. Така че за мен APL създаде ми много приятели. Мога да общувам с хората по-спокойно и все още работя. Радвам се за вноси, имаме право и така. Това е което. Но най-важното, че се чувствам здраво. Енергично съм. Обикалям, купая, всичко. Спирайте да ги вземате. Просто не спирайте. Благодаря. Я цигарите, това е най-важно. Колко години? За колко години сте? Ами може би 10. Значи това е повече. Да, спрях цигарите. Ходих и на Филипините, така че това е APL. То наистина дава здраве. Веднъж ги спрях, пак ги почнах. Сега обаче окончателно. Да кажа само покрай небето, понеже тя се разтваря дръжетата, съвсем скорошен резултат на съвсем нов наш партньор. Без да иска в някакво шишенце си е задедило за петите, дето си някаква киселина за изчистване на петите и без да иска го изпива. И това, представяте ли си какво се случва в устата й? И ми се обажда, викам веднага, стоп, слайд, каквото имаш. Обади ми се, вика, благодаря ти ме спаси. Винаги имайте дръжета в себе си, винаги. Това е което мога да ви кажа. Може би нещо ще да пропусна. Благодаря за споделеното и виждате развитието. Значи не само в физическо
физическо, но и духовно, личностно развитие има. Всеки един от нас се е притеснявал преди това, защото ние не сме обучени за лектори. Всеки един се е притеснявал как ще излезе пред публика, как така ще говори. Нали, това е голям проблем за хората. А виждате, че сега нали, развитие и на други възможности човек се преоткрива. И знаете ли защо е така? Някой сеща ли се защо се променяме по такъв начин? Точно така. Браво, Деси. Ние повишаваме собствената си вибрация. Благодарение на вибрациите, които са в тези растения, нали, извлечени най-добрите компоненти, най-важните компоненти, ние повишаваме своята вибрация. И тогава това ни дава възможност да изявим себе си, това, което имаме в себе си, да го развием, да го покажем, да го изявим. Така че позволете си това нещо, да бъдете себе си, да покажете всичко от себе си, най-доброто от себе си. Бъдете по-добрата версия на себе си. Пожелавам. Благодаря. Резултат ли сте да споделя? Аз искам да споделя, дъщеря ми е тук. Искам да кажа, че много съм впечатлена от резултатите, които се получиха само за няколко седмици. Детето имаше не много лека депресия, предстояха изпити и държетата са тези, които ни изправиха на крака, държетата са тези, които направиха това лъчезарно дете да бъде още по-лъчезарно и да бъде тя, защото някъде там бяхме малко потънали. И искам да кажа ефекта от Brain. Това е нейният любим продукт. Беше постоянно, наредила дръже, първи, втори, трети, четвърти, всяко едно дръже беше номерирано и взимано постоянно. Матурите, в деня на матурите беше сложила протеиново барче и до тях всяко едно дръже в колко часа трябва да бъде пито. Искам да кажа, че отиде съвсем спокойно на матурите, за разлика от 7 клас, където припадна по математика. Отиде съвсем спокойно, просто резултатът беше съвсем различен. Бао преди няколко дни съвсем спокойно. Благодаря на тези държави, като имам предвид, че последните седмици не са в този интензитет, както ги взимаше до преди месец или два. Благодаря. Аз нямам много глас заради абитуриентските ми купони преди няколко дни. Имаме се абитуриент. Благодаря на всички. Наистина дръжетата ме дигнаха от тази дупка, в която бях изпаднала и това състояние, в което бях. И наистина ги препоръчвам и на всички. В момента съм с алергии от пухчетата и цъфтежите, които са навън. Те са причината в момента да седя, да ви гледам с широко отворени очи и да не рева буквално. Благодаря на всички за... Все по-смели мечти да имаш от тук нататък.